Не човекът, Сюли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден, с едно единствено изключение, давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 241. Единствената константа. Дълго време търсих кое е нещото, което е постоянно. Нещото, което винаги се случва независимо от обстоятелствата. Нещото, което е винаги неизбежно. В началото си мислих, че е смъртта. Тя е неизбежна, нали? След това видях хора, които са победили смъртта. Васил Левски, Айнщайн, и живеят дори след нея. След дълго търсене, най-накрая разбрах коя е единствената константа в живота. Това е промяната. Каквото и да правиш, ще настъпи промяна. Някой казва, че няма да се промени и ще си яде каквото си иска. Не след дълго идва промяната. Промяната в здравето му, дрехите му, нивата му на енергия, неизбежно е. Това, което можем да направим, е да се възползваме от единствената константа в живота и да я приемаме с отворено мислене и радостна душа. Промяната ще дойде, независимо дали го искаш или не. От теб зависи дали я очакваш и си се подготвил, или те изненадва, защото не я очакваш. Каквото и да е, приеми я. Тя е неизбежна. Радвай се, защото промяната е силата, която ти позволява да растеш. Тя е причината, благодарение на която си заслужава да живееш и да се развиваш.